Здравейте на всички! Първо много съжалявам, че се забавих с това видео, така отнеми малко време, но както са казали хората, по-добре късно, отколкото никога. Бях ви обещала да ви отговоря на въпросите, които вие зададахте под снимката, която бях пуснала, и сега е време да отговоря. Направих ми впечатление, че така доста хора ги интересуваха едни и същи въпроси. Те се групираха общо взето в 3 групи, така че просто ще казвам имената на тези, които смятам, че въпросите се припокриват. Защото иначе ще задавам едни и същи въпроси общо взето. Така, съжалявам, че ще си гледам тук в страни в екрана, обаче тук са ми въпросите и просто няма как. Така че по-добре да ме гледайте, само ме слушайте. Чавдара пита, може ли да поддържаме добра и изчистена физика без храни от животински происход? Да, може. Факт е, че има много бодибилдъри в света дори, които изцяло се поддържат без храни от животински происход, но имайте едно в предвид, че въпреки, че те не ядат месо, те си набавят протеина, например, от яйцата. Така че зависи дали сте пълен вегетарианец, дали сте веган, кои точно неща не консумирате, тъй като някои вегетарианци пият мляко и консумират яйца и такива неща, млечни продукти. Но принципно е възможно, тъй като те пият и добавка протеин, така че те си набавят общо взето нужните за деня, съответно грамажи протеин. Така, но когато не се яде месо, забравих да кажа, препоръчвам да се пият таблетки омега-3, защото те спомагат на тялото, когато тялото е без никаква животинска мазнина. Много по-лесно се образуват болести в последствие, когато ние не можем да си набавим тези омега-3, тъй като те не се съдържат в бобовите растения. Така че ако не консумирате изобщо месо, взимайте си ги тези хранителни набавки, те няма да ви навредят, единствено могат да ви бъдат полезни. Така, Рената, Ирина, Виолета, Марморка и Десито питат за различен тип упражнения, дали могат да препоръчам за бедра, за ръце и така нататък. Може би те не са разбрали, че това ще бъде видео отговор и момичета обещавам да пусна упражнения за всички части, за които вие сте попитали. Просто ще ми дадете малко време и ще пусна в бъдеще всяка една от областите, които ви интересуват, ще има такова упражнение. Благодаря все пак за въпросите. Продължаваме нататъка. Михаела, Стела и Калчето, общо взето въпроси им се припокрива. Те питат за напълняване в случай следствие на хормонална терапия. Лошото е, че трупа мускули на краката и става грозно. На какви упражнения да наблегна, за да смъкна обиколката на пръстите и бедрата? Значи, общо взето, така първо ще отговоря за момичетата, които са питали общо взето за какво препоръчам следствие на напълняване на хормонална терапия. Следствие, да. Принципно зависи дали все още приемате тези хапчета, защото всеки случай е индивидуален. Ако вие продължавате да приемате, става малко по-сложно. До каква принципно степен и къде е натрупаното наднормално тегло, тъй като някои момичета не напълняват равномерно, а трупат килограми повече в една или друга област. Принципно резултатът е много добър, когато, ако сте спрели хапчетата, разбира се прилага комплексен метод от хранителен режим и спортен режим. Общо взето няма нещо, кой знае колко сложно, дори и следствие на такова напълняване, единственото, което мога да препоръчам е просто да имате комплексна програма от подходящ хранителен и подходящ спортен режим. Александра Петрова пита L-карнитин, течелен или капсули, кое е по-добро и защо? Така, принципно и аз съм си задавала този въпрос, когато започнах да пия L-карнитин. Не го пия всеки месец, пия го от време на време. Общо взето препоръчвам течен,
На мен също така ми е обяснявано, че течния е много по-бързо да се абсорбира от организма. Намирам логика в това. И двата са добри, единствено просто течния се абсорбира много по-бързо и лесно. И за това се предпочита от повечето спортисти. Елена пита как да сваля 7 кг за 2 месеца. Нямам никакво време за интензивни тренировки. Елена, 15 минути интензивна тренировка не е много време. Моля ти се. Аз дори ги тренирам преди да тръгна на работа, рано сутрин. Да, и аз и се чуда понякога как е възможно да ставам примерно в 6-7, за да тренирам. Но наистина това, първо, че вечер, когато се върна и съм уморена от работа, наистина не ми се тренира. И това е просто единствения начин, в който аз мога да поддържам тялото си, да се чувствам добре, като всъщност отделя едни 15 минути преди да започна с закуската и да премина към останалата част на деня. Така че просто няма как да ги свалиш тези килограми, ако само с хранителен режим тръгнеш да сваляш, за 2 месеца 7 кг не са малко и ще увиснат мускулите ти. То ти няма да имаш хубаво стегнато тяло. В смисъл, аз винаги препоръчвам момичетата да комбинират двата режима, защото когато човек отслабва, първото нещо, което тялото взима, за да отслабне, са от мускулите. И точно за това е хубаво да се тренира, за да може едновременно, когато отслабвате, да имате едно много хубаво стегнато и хармонично развито тяло, а не сплескани, примерно, сещате се, и други области, нали, да са сплескани. Така че, наистина смисъл, има и по 12 минути, аз много често, разбира се, те са по-сложни. Зависи какво е нивото ти. Ако все пак можеш да се справяш с доста по-интензивни тренировки, аз съм имала случай за 12 минути се изпотявам така, като примерно за 2 часа в залата, когато примерно дигам тежести. Така че 12-минутните тренировки на ден са абсолютно достатъчни, за да подпомогнат свалянето на килограми. Ани и Полина, също те се интересуват. Последни мазнинки от корема, хранят се здравословно и тренират 4 пъти в седмицата. Целта е релеф. Сега аз няма как да знам дали вие наистина се храните здравословно. Секунда, само телефона. Извинявайте. Няма как да знам наистина какво е менюто ти, за да знам дали наистина е здравословно и дали... Само секунда да не звънне пак, извинявайте. Това е риска на живото включване. В случая не ми се прави повторение, така че просто ще ме изтърпите. Така, да се върна на въпроса, последни мазнинки от корема. Няма как да знам наистина какво точно ядеш, за да споделя мнение и да кажа да, направя път си за релеф и така нататък. Общо взето, за да се направи релеф на корема, трябва да намалиш количеството на въглехидрати и да засилиш поемането на мазнини, фибри и протеин. Режимите за всеки са индивидуални, все пак аз не знам твоята височина, килограми, хранителни навици и така нататък. Така че това е единия вариант. Просто или не се храниш достатъчно здравословно, за да не могат да изчезнат, а ти си мислиш, че се храниш. Другото, което е, може би ако си попаднала в така нареченото плато, където тялото е в един такъв период, в който нито сваля, нито има някакъв резултат, просто трябва да пипнеш нещо по диетата си или да правиш малко повече кардио. Кардиото сваля тези мазнинки от корема, за които говорихме, комбинирано с упражнения за мускули. За изграждането на мускули. Така... Шукрие също иска да препоръча хубав хранителен режим. Аз казах, че хранителните режими са индивидуални, така че който има нужда, в смисъл от страницата пускам доста съвети. Можете, момичета, да ме търсите на лични съобщения на страницата, там където пише меседж, и там ще мога да ви отговоря по-подробно за хранителните режими, това, което препоръчвам и общо взето как се изготвят.
Антония, спрях да пуша почти 2 години и от тогава имам да сваля 4-5 кг. Така, тренирам всеки ден по 2 часа, понякога и 3 станции. На 43 години. Лав, на 43 години и аз искам, Антония, да танцувам и да тренирам така по 3 часа. Но повярвам, и 3 часа тренировки е напълно излишно. Аз казах, че години наред съм поддържала, за тези, които не знаят, аз съм бивша лекоатлетка, завършила съм спортно училище и съм тренирала общо взето 10 години този спорт. След това продължих с тези интензивни тренировки, които ги правех в къщи и които ми отнемаха много малко време. Така че наистина 3 часа ми се виждат много, нали? Въпреки че поздравления за годините, толкова дейна и активна. По някой път тези 2 часа тренировки може да не са достатъчно интензивни. Вие може да се движите, но примерно един пилатес не е толкова интензивен, колкото тези, примерно, така наречените хит тренировки. Съответно, хит за 12 минути ви помага да горите много повече калории, отколкото примерно 2 часа, тъй като вие сте в ниския регистър на горене на калории и горите само докато спортувате тези 2 часа, докато интензивните тренировки, те за това са толкова полезни, тъй като се горят калории 48 часа след тренирането. Вау, да, знам. Така че наистина ги препоръчвам. И да завърша с Илияна. Тя също иска да препоръчам хранителен режим. Момичета, те просто аз нали, за пореден път, извинявайте, че се повтарям, но те са индивидуални, така че в смисъл, пишете ми на лични съобщения за всички, които се интересувате от хранителни и спортни режими. Надявам се това видео да ви е било полезно. Извинявайте, че малко на тъгъдък беше, но се надявам да съм отговорила изчерпателно и да ви е било интересно това, което съм казала. Ще има и други такива видеа, в които може да задавате въпросите си. Може би малко така по-конкретни. Хубав въпрос беше задала Александра за L-карнитина, дали да е течен, защото общо взето на въпросите да покажа упражнения или да препоръчам хранителни режими, няма как да отговоря толкова детайлно за всеки, нали, тъй като един хранителен режим включва доста рецепти, доста хранения през деня и общо взето единственото, което мога да препоръчам е просто да намалите въглехидратите и да хапвате повече протеин. Има растителен, има и животински и така. Така, прекрасни. Съжалявам, че не ви виждам, вие ме виждате, аз искам да видя всяка една от вас и благодаря ви, че ме подкрепяте, благодаря ви, че сте в моята страница. Надявам се да ви радвам всеки път, когато публикувам нещо, защото вие ме радвате, когато харесвате и споделяте и може да направите, може да лайкнете и да споделите и това видео също. Така, добре, до нови срещи, целувам ви, чао!